да оставим старото, т.е. да оставим старите модели, да оставим старите правила, старите системи, разбира се, да оставим това, което работи, но да се адаптираме към новото. И те с тяхното присъствие дори само, с тяхната енергия, с тяхните високи вибрации, тъй като те имат изключително високи вибрации, те ни помагат да си отворим и разширим съзнанието. Ако моето дете, да кажем хипотетично, има по-специфични способности, какви могат да бъдат те, как можем ние да ги разпознаем и съответно след това какво можем да направим след като ги разпознаем? Новите деца и хипотетично твоето ново дете, звездно дете, всички те идват, между другото тук е много интересно да се каже, че те идват някои от нашата Вселена, други от други далечни. Тоест те идват и от близките планети и от далечните, което там ги прави много различни по начин на мислене и държане. Те могат да са, както ясновидци, те могат да имат много таланти. Като изброиме сега няколко от талантите, не е задължително да ги ползват всичките. Обикновено ползват един-два от тях, като те се отключват винаги в детството, след което има период, където се заключват понякога, не винаги, и след това се отключват пак, когато са по-пораснали или обикновено след като мине периода на израстване на тинейджърството, тъй като там се случват наистина големи промени с тялото и понякога е по-добре тези таланти да са заключени. И те могат да са, като се започне от тази толкова силна интуиция, която тя е, разбира се, че е безпогрешна интуицията, винаги е безпогрешна, но тя е на съвсем различно ниво от нашата интуиция. Как например? Например, те си интуитивно знаят много често, като говорят с някой, той как ще завърши изречението. И много често, понякога може да си мислим, че четат мислите или телепатично. Те са много телепатични, сега ще говорим и за това. Добре. Но те завършват, почти винаги знаят как да завършат изречението ти. Много често те ще си го завършат в главата, тъй като са научени вече от родителите и от обществото, че не е възпитано да се прекъсва или така нататък, или понякога хората се обиждат, когато им завършваш изречението. Тук ще кажем и нещо за аурата, например, което може би хората още не знаят или им е ново. Нашата аура, нашето енергийно поле, когато сме щастливи и когато ни е хубаво и сме радостни и весели, се разширява. И може да се разшири от 3 до 5 метра. Това е от 3 до 5 метра наляво, от 3 до 5 метра надясно, напред, назад, нагоре и надолу. Което означава, че когато седим близо един до друг, ние си смесваме и си умешваме аурите. И аз, ако съм едно такова интуитивно дете или твоето интуитивно дете, то ще усети абсолютно каквото и ти усещаш в момента. Също ще усети какво си усещал преди или ако имаш някакви проблеми или тъга, което е много различно от хората, които са били преди, които не са толкова чувствителни. Съответно, ще знае какво си мислиш и оттам ще може да ти продължи изречението. Всъщност това е като една прекалена чувствителност, в която те просто знаят, без да знаят как и откъде. Значи силната интуиция, предусещането, телепатията, всъщност тези деца за това и проговарят по-късно. Те преговарят някой път на 3 годинки, на 4, тъй като те са още толкова свързани с космоса, че за тях няма нуждата от проговаряне, тъй като те просто знаят. Те знаят майка им какво иска, какво мисли и какво трябва да направят. Като много често майки, например, са ми споделяли, че моето дете не говори, вече на 3,5 почвам да се притеснявам. Това е най-често срещаното притеснение на един родител. И когато почна да им задавам разни въпроси, то разбира ли ви, като примерно вие му говорите даже някой път преди да му каже, искам да му кажа да отиде и да си вземе чашата или закуската, или да отиде да седне да хапне, то сякаш ме е чуло и разбрало и вече отива и го прави. И много често майките казват, аз го чувам като че ли в главата си, ама като че ли си измислям. И разбира се тук, винаги
когато започваме да контактуваме с такива деца в началото телепатично, тъй като това не е само тяхна дарба. Ние всички го можем просто изначало, тъй като ние сме многоизмерни същества в тяло и просто ние сме позабравили, докато те помнят, те знаят и те са толкова свързани, че не го забравят, докато ние сме го забравили поради една или друга причина. И майките казват, аз ги чувам в главата ми, но като че ли си го измислям. Но те не си го измислят. То е точно така. И това е едно от многото дарби. Другата, да кажем, най-често срещаната е дистанционно виждане. Супер. Това е много интересно. Да, дистанционно виждане, също телекинеза. Аз съм имала деца, които като по-малки, преди да ги срещна, майките ми разказват как са местили предмети и толкова са се притеснявали какво да правят, че разбира се, първата реакция на родителя е това е странно нещо, не го прави повече, моля те спри. И децата много бързо се научават да го заключват. Което от една страна, така или иначе, те по-късно телекинезата, специфично местенето на предмети, почти винаги, когато го имат като малки децата, то се заключва, защото детето трябва да мине през определение, да кажем, тренировка. Тъй като си представете едни дечица, като на игра почват да местят разни предмети, ти не ми харесваш, хвърлям една чаша към теб, така че всичко си става винаги натурално и както трябва, но тези деца имат спомена за това и неволно и несъзнателно понякога местят предмети, когато са афектирани. Което понякога може да е много опасно, но на пръв поглед винаги на родителя му е много страшно. Тъй като е неприсъщо. Те си казват и аз искам моето дете, както ти хубаво каза в кавички, да е нормално. И истината е, че тези деца са повече от нормални, просто са много, много различни. Различни в добрия смисъл на думата. Тоест, ние понякога слагаме на думата различно негативна конотация, но всъщност те са различни в добрия смисъл на думата. Тъй като благодарение на тях ние виждаме много различни гледни точки, съвсем други неща, които ни отварят съзнанието. И освен телекинезата, сега се сещам, те могат да левитират. Много от тях го правят на сън. Имах много майки, много майки, между другото, ми споделяха, че отиват да ги завиват вечер преди да си легнат и се стъписват пред гледката. Детето си е левитиран над леглото, докато спи. И те, разбира се, първо реагират със страх, чудят се изплашени какво ще стане, а то си левитира, одеялцето му виси така, под него. Да, което е наистина просто се замислете, хора, които имат деца, които нямат, които изведнъж отиват да си видят детето и той левитира докато спи. То си е за... Да, то си е шашкащо, е сигурно. Точно така. И в началото се стъписват и не знаят какво да правят, почват да търкат очи, мислят си, че им се привижда, викат си обикновено съпрузи, защото наистина то си е шашкащо, в този момент, не е много е важно да не се викне, да се кресне, да се стресира детето, докато е в това състояние. Точно така. Много е важно детето просто да се остави, защото той ще си се приземи, както се казва, абсолютно натурално самичко. Значи, много вероятно е, абсолютно всички ние да го правим, просто да не знаеме, когато сме най-вече малки. Защото тогава сме най-свързани с нашия си най-висша, с аватара, с космоса, с енергийната ни същност, която всъщност ги може тези неща натурално. Просто натурално. Това е един натурална дарба. И много често, когато извикат, примерно, понеже ти като го видиш това, ти не вярваш на очите си. Да. Викаш, дали ще е помощничката, нанито или някоя, мъжът ти, например, съпруга. Те искат да ги събудят, да ги приземят. Наистина. Значи съвета е винаги не се пипа. Оставя се, не трябва да се стряска и звуци, въпреки че най-вече да не се паникьоса. Това е съвсем нормално. Супер. Много ти благодаря, че го казваш това. Да. Аз искам да отворим една скоба за децата, които са сега и че те са много по-емоционални, както ти каза, и ме предупреди да ти припомня. Защо са по-емоционални, как те реагират и как се адаптират в това време, в момента. И още нещо,
какво става с децата, които се раждат в много, да ги наречем, семейства, които следват статуквото и не са свикнали на подобен тип преживявания? Как оцеляват детето? Как успява да излезе от всичко това и да съхрани тези дарби, които са вътре в него? Много, втория въпрос особено много важен. Много ти благодаря за този въпрос. Да започнем с първия. В него тук мога да кажа, че малко има разделение като архетипи. Едните деца са изключително неемоционални. Те, да кажем, че има ги тук там и бяха по-рядко. Сега идват масово обаче. Те са много интересни деца и ще започна с неемоционалните и ще минем към много емоционалните. И неемоционалните и емоционалните. Разликата е, че самата им енергийна структура на финните тела, т.е. тяхните енергийни тела са много различни. Като до физическото тяло е нашето астрално тяло, където в него влизат старите вярвания и всъщност чувствата и емоциите, то е много различно. И за неемоционалните деца, ако приемем, че както тук за наше по-лесно да се каже, те няма никаква емоция, те не разбират емоциите на другите. Съответно, при тях няма нищо по подразбиране. Там трябва да им се каже всичко каквото е. Право в очите. Иначе те няма да се подсетят. Например, ако искаш с обикалки нещо да им обясниш, те няма да го разберат. Те просто няма да го разберат. При тях е до степен, до която много често им се слага термина те са някакъв вид аутистичен спектър или в спектъра на аутистите, където те не разбират емоциите. И обаче никога никой не зададе въпроса защо не ги разбират. И тук е винаги много важно да се каже, каквото и да ни се представи като ново, ние винаги трябва да си зададем въпрос защо? Защо? И ако успееш да си отговориш на този въпрос, ти ще разбереш даденото нещо. И когато го разбереш, тогава можеш вече да го приемеш. Защото ние винаги говорим да приемем това, да приемем онова, да приемем и тези деца. Много е важно да се приемат тези деца, каквито са. Но ние защо не ги приемаме? Защото не ги разбираме. Но когато ги разберем, за това много е важно да ги разберем колко са различни едно от друго и дори да попадат в една категория. Те са пак различни. И тук за неемоционалните деца е, например, когато ще дам с примери, най-лесно се обяснява. Учителите, примерно, съм чувала да ги наричат, те са като роботчета. И тук не са, това е един етикет, който всеки слага различно значение, обаче тук те не са далеч от истината. Защо? Защото поради нямането на емоционалност, те обаче свършват работата както трябва или както те са решили, че трябва. Което, ако го съпоставим с едно много емоционално дете, което ще почне да си задава въпроса, да си казва, сега аз много се вълнувам, ще успея ли това да го направя, няма ли да успея? И те могат и да не свършат тази работа. Докато не емоционалното дете, т.е. роботчето, което биха го определили, то е дошло тук да свърши работа. И тая емоционалност, тя му пречи да я свърши, и то понеже знае, затова то е дошло без... Да, то е точно така. Този център, според мен, ако се направи сканиране на мозъка, този център, може би даже има такива изследвания, просто е или не работи, или не е активен. Като те се пак чувстват някакви емоции, не са съвсем беземоционални, но са много различни. И тези деца, например, е много важно да започнат от малки родителите да ги учат на емоциите, защото те не ги познават. Поне да ги разпознават само заради причината да могат после да си контактуват с ученици, с хора, тъй като така ще им е по-лесно. Те обикновено са по-аутсайдери, не могат да... Комуникацията им е различна. И ако, примерно, заведете едно такова дете на психолог, те ще кажат, той има проблем с комуникацията. То всъщност, наистина проблема с комуникацията е там, но защо има този проблем? Защото то не познава емоциите. И когато ти не знаеш другия какво чувства, ти как си контактуваш с него. Например, в детската градина или в училище на едното дете го заболява корема и то почва какво? Да се превива, да се свива, така.
И едно такова дете, то му е най-добър приятел, което е неемоционално, то ще застане до него и ще си... И нищо. То ще регистрира в мозъка, детето се превива, нещо не му е добре. Но няма да се сети, че го боли корема, например. Голяма разлика, което от наша гледна точка то е ясно, че очевидно е, че го боли корема. И когато го попиташ такова дете, ти защо не извика учителката, виж, твоя най-добър приятел се превива, боли го корема. Аз не разбрах, той не ми каза. Той не ми каза, че го боли корема. Там трябва да се каже. Така. И от другата страна са пък силно емоционалните, които дечица, които всъщност те са с различно емоционално тяло, т.е. енергийно. Те са много емоционални, защото те са тези, които са дошли всъщност да излекуват нашата емоционалност, тъй като... Под емоционалност имаш предвид някаква такава натрупана болка, която или цялостно? Цялостно, значи емоционалността ни откъде идва? Това са емоциите какво са? Това са натрупани чувства. Отпреди това откъде идват тези чувства? От натрупани вярвания, от натрупани стари вярвания, които разбира се стари. Не говорим само за от детството или от прадедите ни, ами също стари могат да са от вчера, от миналия месец, от миналата седмица, стари вярвания. Да, реално ние трупаме постоянно. Което точно така, ние ги трупаме несъзнателно, много често и съзнателно. Ако човек е много осъзнат, той веднага усеща и се опитва да го намести. Или да го освободи, защото тези всъщност неща, които не влизат в енергийното поле и всичките трупвания, е хубаво ние да ги освобождаваме. И ние го правиме пак несъзнателно много често, чрез спорт, музика, пеене, тичане, танци най-вече и много други неща. Плуване, разбира се. Всякакъв вид спорт. Водата като един от основните елементи е много лечебна, така че тя много добре действа. И самите дечица са толкова емоционални поради факта, че с тези високи вибрации те усещат всичко наоколо. И тук ще дам един много хубав пример, специално за тези деца. На тях им е много трудно да са на места, където е пълно с хора. Където е шумно, където има много миризми. Може да са на парфюми, но е силна миризма, различна от примерно 5-6 различни места. И тях това просто им става като свръхнатрупване в пренатоварване дори на самото тяло. И те не се чувстват добре на такива места. Тъй като представете си аурата, тя като е където и да отидеш и колкото повече хора има, те понеже са чувствителни, буквално като се разминеш с някой близо до теб, ти си се докосваш аура в аура. Тоест ти си се отъркал. Да. И разбира се, ако са хора или деца, които са щастливи или с високи вибрации, сигурно ще е много готино. Обаче много често не е така, за съжаление. И всъщност, като се отъркаме с хора, които имат много проблеми, са много тъжни или са жертви, което е доста често срещано, на тези деца въобще не им е приятно. И те ще го избягват. Понякога няма да имат избор, ще трябва да ходят. Може би майка им ги е завела в мола. Или на кино, или на театър. Въпреки, че на кино и на театър, понеже всички отиват с нагласата, намерението да е... Да има нещо общо, има обща цел там, да. И да се забавляват, там дори да си носиш проблемите, някак си излъчваш съвсем друго. И там е по-лесно. Но места, където е пълно с много хора, тези деца просто не се чувстват добре. Може да ги заболи глава. В училище те не се чувстват добре, тъй като те усещат всичко от всички. И ти само си представете едно такова усещане ти усещаш на всичко. И лошо, и хубаво, и най-вече лошо, защото от него те побиват тръпки. Не е лесно. Не е лесно. И тези деца не обичат и стресовите ситуации. Те не могат да се оправят много в такива под напрежение. При тях е малко по-различен начин трябва да стават нещата. И тук те ни накарат да се замисляме дали не може да променим някои от нещата. Как ги правим, защо ги правим и най-вече в учебната система. Начина на преподаване трябва да се промени вече, тъй като много от тези деца навлизат. И тази емоционалност най-вече им помага наистина да преработят
и да ни покажат, тъй като те са ни огледала. Децата са винаги ни огледала, най-вече за родителите си, тъй като са повече време с тях, но и за всички около тях, за учители, за роднини, за познати, за непознати. Те са едни огледала, които точно ти показват над кое трябва да работиш и какво те притеснява и защо, и също показва твоите страхове.